Аж тестово, не? Как пробило? Много родено. Махнали сме предварително монетата. Намаляем прага. Предлото. Слагаме. Динарчето отдолу. Включваме желязна маска. Пускаме голден маст. Ще тестваме един камък, който е орден. Слагаме камъка. Трябва да балансираме наново. Балансира до известна степен. Колкото е възможно, слагаме динарчето. Продолжение следует...
Слагаме колония 30 мм. Включваме желязна маска. Балансираме на камъка. Балансиране на машината, включваме звукова дискриминация. Слагаме денарчето долу. Включваме многотонална. Това е на желязна маска. Добре се е маскирало денарчето. Ще направим един експеримент. Ще сложим трите монети. Трите монети ще сложим долу по камъка. Когато има 3 монети под камък и хваща, само трябва да се надяваме да ги има. Значи този апарат може да се търсят 3 монети под камък. Да, да видим 2 монети. Значи 3 монети от 3 монети нагоре по такъв камък. Една и две не става. По 3.